Медитация Лотос за баланс и зареждане с енергия. Здравейте и добре дошли в това пространство на спокойствие, уединение и уют. Твоето пространство. Намери удобно място, където тялото ти може да се отпусне. Седни или легни удобно и затвори очи. Представи си, че си нежно цвете, което затваря листенца и се наслаждава на покоя в сумрака. Позволи си да се отпуснеш. Позволи си да присъстваш точно тук и сега. Започни да дишаш спокойно и равномерно, като следваш ритъма на успокояващото квадратно дишане. Всяко вдишване усещай как тялото ти се изпълва с чист въздух и светлина. С всяко задържане, сякаш времето спира за миг, за да ти позволи да усетиш себе си. Всяко издишване освобождавай напрежението и тревогите от деня. Позволи си да потъваш все по-дълбоко в спокойствие и мир. Нека първия път направим заедно това дишане. Вдишай. 1, 2, 3, 4. Задръж въздуха. 1, 2, 3, 4. Издишай. 1, 2, 3, 4. Отново задръж. 1, 2, 3, 4. Сега повтори този цикъл сам. Брой до 4 и почувствай как се отпускаш все повече и повече. Дишай така още няколко цикъла, бавно, равномерно и брой до 4, докато усетиш мислите си как се раздалечават, умът си как се отпуска и релаксира и как около теб се настанява тишина и спокойствие. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Повтори още един път. Когато си готов, позволи на дишането да стане естествено. Сега започва твоето вътрешно пътешествие. Насочи вниманието си
към върха на главата, там където се намира коронната ти чакра. Там е твоя портал към Божествения свят. Визуализирай как се оформя блестящо сияние на това място, преливащо като в мъгла. Виж фигурата на кристален лотос, който постепенно придобива все по-изразителни очертания. Започваш да виждаш все по-ясно неговата структура. Изграден е от кристална светлина, напомняща на утринна роса. Виждаш как всяко листенце блести, като малка дъгова искра, като че е създадено в друго измерение, само за теб. Виж твоя лотос, как разгръща бавно листенце по листенце, сякаш светлината диша през него. Излъчва и привлича още светлина. Този лотос е твоят светещ канал, твоят портал към най-чистата любов. Сега визуализирай как от източника започва да се спуска прозрачна бяла златиста светлина. Тя преминава през вселенския безкрай, през времена и пространства, през различни измерения, достигайки точно до теб. Вижда как се завихря в кристалният лотос, умекотява се и постепенно започва да се влива в тялото ти. Първо докосва главата, успокоява ума ти, изглажда и отпуска мислите ти. Спусна се по челото, очите, лицето, освобождавайки последното напрежение, което дори не знаеш, че носиш. След това светлината слиза надолу към шията, раменете, гърдите. Събира се в сърцето ти като топъл златен ореол. Бавно, спокойно и дълбоко продължава да се спуска надолу по гръбнака, корема, ханша, краката, стига до самите стъпала, а после се връща отново нагоре.
като прилив от чиста благодат. И ставаш светлина, и ставаш любов. Светлината започва да прилива цветовете на дъгата, обхващайки цялото ти тяло, играейки бавен, небесен танц на дъгата. Постепенно от нея се отделя червена светлина, която влиза в коренната чакра. Балансира я, завъртайки се в посока на часовниковата стрелка. Изпълвате със стабилност, сигурност, покой. Дава ти усещане за защита. След това виждаш как се отделя оранжева светлина, която влиза в сакралната чакра. Балансира я, завъртайки се в посока на часовниковата стрелка, изпълвайки те с творчество, живот, свързвайки те с удоволствията на живота. След това виждаш как се отделя жълта златна светлина, която се насочва към третата чакра. Това е чакрата на слънчевия сплит. Балансира този енергиен център, завъртайки се в посока на часовниковата стрелка. Зарежда го с сила, увереност, целеустременост. Идва ред на изумрудено-зелената светлина, която се насочва към твоя сърдечен център. Балансира го, завъртайки се в посока на часовниковата стрелка. Зарежда го с сила, любов, състрадание, радост и приемане. Тази изумрудено-зелена светлина оголемява твоят сърдечен център. Дава му пространство и отвореност за даване и получаване на любов и безкрайна светлина във всяко време. След това енергията на светлината се насочва към гърлената чакра. Обсипвайки я със синята светлина, балансира я, завъртайки се в посока на часовниковата стрелка. Я зарежда с истина, свобода на изразяване и възможност да чуеш гласът на душата ти, да се отстоиш, когато е нужно. След това виждаме как се отделя индиговата светлина. Тя обхваща мястото, където е
третото ти око. Там, където е интуицията, разбирането и вътрешното виждане. Завърта се в посока на часовниковата стрелка, като я балансира и зарежда този твой енергиен център. Последната чакра е коронната ти чакра. Там, където започнахме и където все още е този красив кристален лотос, през който се спуска енергийният ти канал. Виж виолетова светлина изпълва твоя център. Завърта се в посока на часовниковата стрелка, като го зарежда с баланс, усещане за духовна връзка и вдъхновение, завихряйки божественото в теб. Сега отново забележи как тези цветове, красиви и блестящи, започват да се сместват, да се въртят, да се хармонизират в едно цяло. Отравнявайки всичките ти енергийни центрове, изпълвайки аурата ти, оголемявайки я, яеща като пъшкул от светлина. Усети как ставаш цялостен, хармоничен, изпълнен с енергия и светлина. Върни вниманието си към твоя сърдечен център, към мястото, което винаги чака момента на светлина и любов. Почувствай как там се събира потока на светлината, как започва да пулсира в ритъма на любовта. Любов, която идва от теб. Любов, която е за теб. Любов, която ти принадлежи по право. Кажи си: аз заслужавам любов. Аз позволявам на любовта да ме изпълни. Аз съм достоен за любов. Аз съм ценен. Аз съм достатъчен. Аз съм светлина. Аз съм любов. Остани в тази любов, този покой, тази истина. Остани толкова дълго, колкото имаш нужда. Наслади се. Остави я там, в сърцето си. Носи я винаги и се връщай към нея винаги, когато имаш нужда.
Нека да се приготвиш, да се върнеш тук и сега. Постепенно почувствай тялото си. Размърдай ръцете, краката. Усети дишането си. Почувствай опората под себе си. Усети се присъстващ в този момент от деня тук и сега. Когато си готов, бавно отвори очи. Остави в себе си усещането на любов и светлина от тази медитация. Нека те водят да бъдеш още по-силен, по-спокоен и по-любящ към себе си. Знай, ти си любов, ти си светлина, ти си цялостен и съвършен. Хареса ли ви тази медитация? Ако е така, може да го потвърдите, то я харесате и се абонирате за канала ми. С вас бях аз, Пепа Александрова, психолог, хипнотерапевт, семейен терапевт, констелатор. Пожелавам ви любов, щастие, късмет и един успешен и усмихнат ден.